всички, аз съм Template и днес ще направя един епизод на Clash Royale. И да виждате, 8 арена съм и имам 6 легендарки, не 5 легендарки, 1 левел или 6. Но да, първите две са, които най-много използвам в дека си, са Далок, втори левел и Lumberjack, първи левел. Следващите 3 легендарки са Graveyard, Miner и Принц. Да, знам, че мога да си направя супер як Graveyard дек. Пример, нещо от рода на това. Но просто не ми се... Пробвал съм повече печеля ето с този дек. Затова съм си с него. В момента съм с този клан. Стъклари оле. Стъклари оле. Да, имал съм максимум купи. Бил съм на двете арена, както виждате, 2594. И моята фейворит карта е Lumberjack. Така, скоро ще има спешъл евент на Night Witch или Knife. Някой казва Knife, някой Night. Аз просто не съм сигурен как още се наименува, затова просто си казвам и двата начина. Който ще е Draft Challenge и първата игра с 2 победи е Golden Chest. Втората игра с 4 победи е 8000 голд. Третата Magical Chest на 6 победи на 9 25 000 голд и на 12 ето Уичо. Найт или Найф Уичо. Тъй че да, той ще е безплатен, започва след около близо 20 часа. Може да ви покажа снимка как ми се падна Graveyard, ето сега. Ако я няма, просто съм я изтрил. Но сигурно е тук и така, ето, вижте я. Да, след това нека да пуснем едно реплейче, примерно. Ето това играх срещу човек с голем дек. Което беше малко трудно, но спечелих. Така виждате, тук почнах с балон и фаербол, мисля, че май да. И убих Бейби Дракон. Не го убиха ми. Фарспирит си убих и Бейби Дракона наточих. И той се направи. Свали колата до 1200 демидж. Какво повече? Така тук пускам лъзера, за да мога да убия Валкирията, защото тя има доста хелт, защото все пак е танк. Тя е танк и той е събрал 8 еликсира. Аз пускам Lumber с това с Wizard и бутон кулата. Разбира се, оставам бумбърът на много малко кръв, на една стрела от кулата кръв. Ето. Мира, сега мисля, че отдясно пак бях подготвил атака с балони, стрели, мисля, че да, или фаербол, нещо от двете. Но той ми пусна Бейби Инферно и тук започна трудността, защото тук мисля, че ще ми наточи кулата, може би. Нямам си една идея. Да, разбира се, виждате, източи ми доста от кулата към 1400 демидж, ще свали 2500. Което е доста гадно. И не можах да ви кажа, че дигнах 9 левел. Ето вече знаете. Тук пускам Далок с Lumberjack, което се получава доста добре, но той все пак има и Валкирия, която остана много малко кръв. Да, мисля, че тук бях подготвил пак балон, но той отново имаше и Инферно и тук просто нещата станаха доста затруднени. Доста трудни и затруднени. Да, сега мисля, че пускам Wizard и тук идва дабл елексира, в което той ми бутна една такова, мисля, с 2 голема. Не знам, пусна ми голем май. Да, но аз бях пуснал елитки и единия елит започна да бие по кулата, което беше доста добре, а другия по голема, което пак беше добре. Той пусна и Бейби Дракон, в което стана и Инферно Драгон,
и което стана доста трудно за спиране. Пуснах фаербол, скелети, всичко, което мога да пусна само и само за да спра гадния голем, но все пак той ми взе атакувам. Сега почна отдясно пак с голем, но този път имах Уизард и мисля, че Lumberjack пуснах, да. Оставаха 10 секунди до овертайма. Доста се притесних тук и беше голямо напрежение, защото, нали, сещате се, доста ми източи от кулата, но тук идва с това, което го поведох. Тръгнах с балон. Тръгнах с елитки и далок. Той пусна бомбър, но който нямаше смисъл от него. Виждате, оставаха на 125. Имах фаербол. Просто пуснах Лъмъра да спре това валкирията и той пусна голем, но аз с фаербол му взех кулата и да, тук виждате, му се изсмях. Да, мисля, че тази игра беше доста равностойна, но го поведох, разбира се. Тук за драфт чалендж за пеката мен въобще не ми се играеше. То не е драфт ми там, където се избирате карти, въобще не ми се играеше. И да, нека да... Ето хора, започвам лайв реплейчето, надявам се да спечеля. Изиграх една игра и загубих, но мисля да не я показвам, защото загубих по доста тъп начин. Сега доста тъпи карти, как да започна? Трябва да сплитна скелета на армията. Как? Добре, той не знае, че имам Lumberjack. Добре, доста добре. От лявата страна Lumberjack с скелетите бута кулата, защото той направи доста голяма грешка, като не ги спря, но и аз може би ще загубя кулата си поради грешка. Не, добре. 56 хилтем. Абе да кажем, че той за една кула и аз. Да, ще вземе. Сега. Мисля да... Той си хаби минионите всъщност, но не знам има ли минион хордове, няма ли. Добре, има Уич. Мисля да го спра. Не, Уизард, бързо. Значи толкова да мразя Уизардът, че няма къде повече. Я пускам Уизардчето. Така, той ще ги убие двете карти. Добре. Елитки или Lumberjack? Lumberjack. Той е по-добрия избор. Дори пъл го накарах да си изхаби минионите, което е още един плюс за мен, защото сега имам балон, но знам, че има Уизард. Тъй, че мисля да започна с елитките, за да си изхаби Уичът и Уизардът и след това... няма ми се получи плана. Няма значение, Хога няма да направи кой знае колко демидж, защото все пак това е... Уизард дали ще пусне? Не знам, брат, избирай. Каквото решиш сега за теб. Каквото решиш. И аз направих и на двете места демидж, тъй че човека, който и да беше избрал, пак щеше да загуби кулата. Сега има Уич. Както винаги познах. Просто хора, ето GG 3 кули взех. Да, we played. Good game. Thanks. И така. Хора, мисля това Хора, мисля това да е за епизода. Ако ви харесва, лайк и subscribe. Аз бях Темплейт и ще се видим когато се видим. И чао!